И така, здравейте хора, аз съм Крис и в днешното клипче ще играем на дуо. Предната игра убих 3 или 4 отбора самичък в един град. Да. И то беше някъде тук. Добре, ай. И буквално нещо, супер много се разгрях и буквално всяка игра ще я снимам. Защото имах 6 или... към 8 кила. И го дигнах 2 пъти тос. С бус. Значи останах на едно кръв. Те бяха двама до мене. Аз се хилнах с медкит. Убих единия. И другия остана супер малко. Сега искам тактикал. Не си го и помисляй. Бах ти тъпия гей, брат. Бах ти тъпия, брат. Той буквално ми остави нищо. Не остави ми го! Така. Ще оставаш на батко си. Мале са паникосах някакво супер новото, братче. О, с пъмпа. Някакво супер много са паникосах, братче, няма да го убия. Дай им помпа. Дай помпа. Тъп ли си, бе? То тук има. Която е заредена. Дори има чест там, но не искам да правя килове. Трябва да спра къде има човек. Тъй. Опа. Ужас. Ужас. Бачеретарчите. Чурах се просто да стрелям, да не стрелям ли. Там тяхите. Юп! Къде съм тази патрони? Знам, че има още. О, брат! За какво винаги? Почвам да се изнервям. Кой винаги като ги сменям така, пускат оптом да тком и си хъбя буквално патрона. Трябва да се хилнам. Това ли кой ще взем да аз? Мале, благодаря ти. Там бой тече, веднага отивам. Значи при мене локализираш ли? Чуеш ли бой? Че топли си?
Тук някъде има още един. Ма си не емка ли, бе? Сам да го разбера къде е тос. С моят 200 материал ще го надстроя. Добре, 300 е вече. Не, добре, излизаме. От града излизаме с... аз и отбора ми излизаме с 7 кила. Смятате какъв тимейт имам. Аз имам просто да ги сплаша, брат. Сме две футболистки, брат, че някакво е такова. Не знам дали има изстрел в играта. Бре, как може да има такива ретарди буквално? Мисля, окей, слаб е, ама... Окей. Не, според мен е добър, защото строи. Сега ще го сплифна. Изпораю, мураю. Бахти. Слабия деца. Бахти, брат. Този е всичко, брат. Коти, това е тактикалка. Не ми трябва, брат, мисъл. Благодаря, че. Ами, арена там, в смисъл някакво е такова. Ти ли ма стреляш, бе? Дебил. Какво искаш? Благодаря. Много обичам на тези слабите, такъв тип играчи, които не са добри, ама дават, смисъл, дават тяйта ми. Защото винаги се случва... Опа... Гледате ли са снайпа? Ходим. Ай го убиеме те са. Само ще да го много скокна единия. Бах ти как го нокна, брат. Как ми взе кила мазно, мамачката ти. Как ми го взе мазно кила? Акула кат. Дете ли аз беше кръстил? Хора, знам, имаме ужасен с... Чилима стрелна. Не. Моля? Хора, май не съм го заснил. Мале! Ако не съм заснил снайпа, брат, ще съм убия.
Аре бе, кат. Опа. Браво бе! Амазон те това. Па. Дай ще едно мини така да има. Но, Ми иска патрони за снайпер, нали? Вярно, вярно! Там... Момчета, дали си подобря кил рекорда? Не, няма. Когато праска се види брата 200 000 пинг. О, найс. О, найс. Дали ще успеем да заснем победата? Не са тук. Странна работа. Добре, знаем, че на клипа се виждат, ама... Що ние не ги виждаме? Значи не са тук, най-ця някъде там. Моля. Ако направи току-що? Разбрах. Брат, ако не мога да ги видя.
Искам последния кил. Айде! Лека трашка сте. Втора победа за деня, между другото. И така, хора, надявам се, какво ви е харесал. Ако така, абонирайте се канала ми и чао. Ouais.